София. Специалист съм по микроелектронни технологии. След завършването се работих 10 години като инженер, научен сътрудник в ръководителна секция в Института по микроелектроника в София, когато нашата микроелектроника беше на трето място в света. В началото на 1982 година, понеже говорех и чужди езици, освен да бях научен сътрудник в първия степен, може би да познавате, ми изпратиха на специализация в Белгия. И аз взех, че забравих да се върна, т.е. до 35 години съм първо университетски възвръщенец, после пак да бъда гражданин до 95 години и извънни по българското гражданство. Така, в периода от 1982 до сега бях 2-3 години в университета в Льовен, където ми изпратиха на специализация, т.е. пак на научна работа, след което ми погълна индустрията, микроелектронната индустрия и имам кариера от 24-5 години като технически директор и после главен директор на няколко фирми в Белгия, Америка и Швейцария. След известен период се спрях с тази дейност и от 2006-2007 година прекарвам повечето време в България. Пенсионирах се ранно. Имам тази опция да взема по-малка пенсия, но да съм свободен и независим от никого, защото когато сте директор, сте пак зависим, дали го харесват или не. И така, сега съм един щастлив пенсионер, работя за себе си и за България. Така. Сега, от тук нататък аз ще седна, тъй като трябва да ползвам компютъра, сега няма да мога да виждам това, така че не е нужно да ви гледате. Предлагам ви да слушате това, което ще ви покажа на екрана. Така, става дума за Националното движение ЗАЕДНО, което всъщност е дисидентско движение и има за цел възстановяване на катастрофиралата наша родина и съжаляване на загиващата българска нация. Така, за да ви представя тезата си, аз наричам България един болен пациент и ще ви покажа аргументи за симптомите и лекарството, което ние смятаме, че трябва на нацията. Резюмирайки съвсем накратко и с много малко примери, симптомите на катастрофиралата държава са полуразрушена система на традиционните национални демократии, върху която беше привнесена американската ценностна система, която се състои от една ценност, да кажем добродетел в кавички, правенето на пари. В резултат на бандитския преход, който така и не свърши, се биде разрушена икономиката на държавата. В една книга, която съм написал за България, си имам данни, които са не само от български източници, ами в по-голямата си част от едни брошури, едни издания на Economist, т.е. това са данни от списанието Economist, което има огромен апарат на изследващ икономиката, финансите на всички държави и публикуват всяка година тези данни. Значи, резюмирани в книгата са ми данни от тях и на базата на това мога да ви съобща, че за 30 години от 1985 до 2015 българският брутен продукт е около 50 милиарда долара. Като паритета на долара, много важно, е същия или приблизително същия. $1 днес е около лев и половина, но онова време, когато малко да избягам поне, аз беше $87-8 официално, а неофициално $2, което прави средно около $1,50. Това ми дава уверението да твърдя, че паритетът е същия днес, както и тогава. Следователно, тези цифри, които ви казвам, демонстрират, че българската икономика за 30 години не е мръднала в размера си, а като си има предвид, че би трябвало, всеки финансист и икономист знае, би трябвало, даже и без промяна, цифрата да се увеличава с времето, тъй като имаме има повишаване стойността на парите теоретически, ако няма печатарски машини включени. Така, освен това, другата характеристика на това разрушение е населението. В 90-та година България има около 9 милиона,
2015 около 7 милиона, като даже те не всичките са в държавата, но да речем, водят се граждани. Така, и много важно, пазар на труда е спаднал с около 2,5 милиона глави. 2 милиона са тези, които са напуснали, и то за постоянно. Около 300 хиляди плюс-минус е явната безработица и около 200 хиляди е скритата или прикритата безработица, за която може би ще стане дума, ако има въпроси в края. Аз не мога всичко да обясня. Така, разрушената образователна система е ясна на всички, разрушената система на медицинско образование, неадекватна съдебна система. Съдебната система, поне по моята дефиниция, е смесица в България от некомпетентност и корумпираност. Катастрофирала пенсионната система, което, впрочем, не е само характеристика на България, но така или иначе, тук това е голямо бедствие, вече знаете по-добре даже от мен. Полуразрушено селско стопанство, което беше традиционният гръбнак на българските, винаги е било. Непрестанно престават да съществуват населени места. Около 2/3 от населението са на прага на бедността. Това са вече официални данни, т.е. никой не ги оспорва. Невиждана безработица и не чувам до сега броя на българските причини. Така, кои са причинителите на тази болест, за която говорим? Аз съм сложил само двете най-главни. Те са повече, разбира се, но двете най-главни, основни, първични, първоначални, изначални причини са две. Първо, наличието на номенклатура. Като под номенклатура тук ние дефинираме не старото понятие, което някои от едновремешните номенклатурчици даже ми направиха забележка, т.е. те се обидиха. Тук като номенклатура се дефинира, и тук има предвид в целия свят, днешния свят, последните 25 години, айде да речем. Това са професионални политици, т.е. хората, които си вадят хляба от това, че работят нещо за политиката. Професионални профсъюзни деятели, които са същите, те са нищо профсъюзни деятели, но те са част от политическия процес и политическата класа и всички техни деривативи, т.е. институции, агенции, какво ли не още, които са създадени единствено и само да подкрепят номенклатурата в нейната дейност, а нейната дейност е разграбване на държавата. Така, и втората основна причина, основен причинител на властта по-скоро, е постулатът, че номенклатурата трябва да управлява държавата, т.е. присвоен е абонамент за властта. Никой от досега не ви е обяснил и никой няма да ви обясни защо трябва политик да бъде министър на войната, най-капанно. Политика нищо не разбира военното, той нищо не разбира, той нямаше да бъде цитир. Той е некомпетентен, некадърен. А на всичко отгоре ще ръководи Министерството на транспорта или на войната или на образованието, да не говорим за сегашния. И така, това въжи за всички без край. Тоест няма никакво основание, освен това, което ще ви кажа след малко, за да има абонамент за властта. Тоест, узурпиране на правото, даже задължението, политици да управляват държавата, вместо утвърдени ръководители с 20-30 години доказан стаж в възходяща градация, започнал от техник и завършил в директор на предприятие, директор на комбинат и така нататък. Така, т.е. причините на властта са тези две причини, които най-общо казано те имат название в външния свят. Това е бизнеса на политиката. Така, с други думи казано, болестта е неизбежен резултат от самото устройство на настоящата социо-политико-економическа система. Тя носи развалата в себе си и симптомите неминуемо се манифестират за неудоволствие и нерадост на засегнатите маси от хора. Системата тук се дефинира като представителна демокрация и няма националност. Тоест, това, за което аз ви говоря, не е България. Тази система, тази номенклатурокрация, както да наричаме, за по-правилно, за по-отчетливо изразяване на същността и вместо да й казваме представителна демокрация или деградирала, както аз се наричам, деградирала такава, тя е навсякъде, където имаше на времето работеща представителна демокрация. Аз съм свидетел, тъй като това нещо стана пред очите.
когато тя беше само в началото на деградацията си. И полека-лека, а след 90-91 година с стабилна скорост, дегенерира. Така, повтарям, тази система няма националност. Тя не важи само това, всичко, което казвам, не важи само за България, важи за всички държави, където държавното политическо устройство се нарича представителна демокрация. Така, освен това, не само тази система се дефинира като представителна демокрация теоретично от всички други, освен от нас, но и в условията на политически съюзи, както например в Европейския съюз, тя няма и държавни граници. Тоест България въобще не е изключение от общия случай. Така, и сега ще ви запозная накратко с тезата за номенклатурата, която е в основата на това движение. Тази теза се зароди някъде около 2006 година в процес на написването на тази книга, за която ви споменах. На времето от 1982-1983 година бях обещал на моите колеги, които са предимно англоговорящи, значи американци, западни европейци и други, тъй като те нищо не знаеха за България и като си подам картичката, се чудят и установяваме 15 минути България, това Русия ли е, какво е, що е. Бях ми обещал да напиша, като свърша с професионалната кариера, да напиша книга за България подробно. Започнах да изпълнявам това решение, това обещание на 8 октомври 2002 година. Към 2005 година бях свършил с това, което после се превърна в първата част на книгата, т.е. описание на история на България, на красотите на България, на духовността на българина, на религиозността му, на приноса в световната култура, православието, писмеността, т.е. всички тези хубави неща, които можем да кажем за себе си, за рая, в който живеехме. Но като стигнах до това, което смятах, че съм свършил, си казах, добре, аз направих тук една чудесна книга, описах едни хубави, чудесни, прекрасни хора, интелигентни, най, но тъкмо сега започнаха да се появяват вече за България съобщения. Те бяха в медиите там и те бяха, че в Амстердам имало престрелка на наркотрафиканти, убит един от тях българин. В Австрия открили нелегална фабрика за ракия, алкохол принципно, българи. В Италия нелегална фабрика за цигари, българи. Най-добрите подправячи на евро и доларови банкноти, българи. Най-добрите подправячи на паспорти, на визи, и карти за идентичност, българи. Най-добрите кръци на тези карти, когато се продават. Всичко най-негативно. Половината от проститутките в Брюксел, 600 общо на брой, т.е. около 300 българи. Тоест, на мен щяха да ми се смеят, ако публикувам тази книга, поне моите хора. Така аз реших, че трябва да напиша, да обясня защо съвременната България се различава доста от това, което аз съм поднасял. И така се захванах, за да обясня съвремето, трябваше да се върна малко назад, да обясня така наречения комунизъм спрямо така наречената демокрация. Така се роди първия и за сега единствен, със сигурност знам, анализ на така наречения комунизъм, на плюсовете и минусите, на едното и на другото животно. И за моя учет, значи първо аз трябваше естествено да се задълбоча и да се потрудя и да изпитя доста, за да направя нещо сериозно. Второ, резултата беше за моя учет, тъй като се оказа, че аз подхождам както всеки съвестен научен работник, не с предварително убеждение какво ще ми излезе накрая, а изключих всякакви емоции и казах, добре, тук са плюсове на едното, плюсове на другото, минуси. Накрая, като теглих чертата, се оказа, че така наречения комунизъм има точно толкова плюсове, колкото така наречената демокрация. Съответно, минусите на едното и другото бяха пак почти равни. Така, и след това трябваше да обясня поне малко за принципно за процеса на разграбване, за така наречения преход. И като стигна до там, казах, добре, аз обясних всичко, ами сега
поставих диагноза на пациента на лекарство, всеки ще ме пита, добре, критикувал си ги така, какво предлагаш? Така стигнах до тезата за демокрацията, за да обоснова това, което предлагам като лекарство, което ще ви предложи след малко. Така, и след това въведение в генезиса, дефиницията, както вече споменах за демокрация, е много кратка. Това ние наричаме дегенериралата представителна демокрация. Така, инициатор и причинител на деградацията, както подразбрахте вече от няколкото от първите, които направихме, и до сега е точно подмяната на традиционния морал с американския. Тоест, правенето на пари, колкото се може повече и колкото е възможно по-скоро. Независимо от това по какъв начин. Така. И какви са проблемите на номенклатурокрацията? Те, впрочем, всичките произхождат или почти всичките от точно тази подмяна на морала. Всичко е следствие на първото. И, както вече споменах, това нещо пред моите очи стана, начиная от началото на 80-те, бавно, с европейската демокрация и с американската, която беше напреднала като деградация. И след 89-91 година това стана стремглаво по експоненциална зависимост за тези, които имат математическа представа. Така, ще изброя само най-типичните, най-фрапантните проблеми, които са и най-тежки за нас. Първо, за да няма никакво съмнение, номенклатурците стават най-необразованите, най-некадърните, най-лесно корумпираните и най-склонни към бандитизъм и индивиди. Така, това е дефиниция, която отново съм изработил на базата на опит директен и индиректен и на базата на информацията, която съм имал, живеейки там в Остия. И това, което е показано в скоби, че изключение от това правило са не повече от 4%. С други думи, това, което дефинирах до сега като номенклатурче, важи за около 96% от тези хора. Така, трябва да кажа и също това, че тази дефиниция и тази сметка важи за днешно време, т.е. за напредналата, за озрялата вече номенклатурокрация. В процеса на развитие, всъщност когато възниква новата система, с други думи при революционни преходи, да ги наречем така. Примерно това е един от тях от последните 100 години, да речем това. Първата световна война, Втората световна война, 68 години имаше един такъв революционен бик в Европа, предимно в Европа, 89-та знаеме. При такива явления, социални явления, в политиката, т.е. номенклатурци се стават не само тези, които описвам. В политиката се втурват много почтенни хора, професионалисти от всякакъв сорт, не? Защото те искат да променят нещо, те вливат усилията си общо и започва един политически процес. Само че, за нещастие, винаги става едно и също явление. Прикипява въпросната революция, да речем, и в този процес тези, които са истинските стандарти, се изкачват нагоре в позициите, почтените хора напущат полека и за това се стига до зрялата форма до този спектър, който ви показвам. Около 95-6% са тези некадърни, корумпирани и други, а 2-4% са почтени хора, които, по-скоро не почтени, а тези, които са, първо те са по-интелигентни от останалите. Те търсят своя изява или своя корист, която набързо я постигат и след това също изчезват в политиката. И част от тях пък са идеалисти, наивници, които никога така и не разбират какво става около тях. Така, това е относно спектъра на номенклатурците. Така, и тези хора, тези индивиди се стремят да влязат в властта единствено заради личните си сбора. Това смятам, че няма какво да ви убеждавам. Голяма част от тези хора нямат професия, никога не са работили нещо сериозно.
а имащите професия не са успели да се изхранват с нея. Те затова отиват в политиката. Много от тях, както знаете, идват от частта на безработните. Не, че това е нещо укорително, но такъв е живот. Когато човек дълго време е безработен, някой от тях си казва, че я чакай да стана политик. Между другото, един от най-известните безработни лумпени стана небезизвестния Адолф Хитлер. Адолф Хитлер е един безработен лумпен от Австрия. Знаете къде отиде. Така, защото това също е номенклатурокрация, така наречената нация. След малко ще се справя това. Така, други от тези са просто алчни за изкарване на много повече от скромните си заплати. Макар и само с повтаряне на клишето в партийни събрания и с подбезручно спрямо партийните си шефове. Това по-възрастните го знаят и от така наречения социализъм, тъй като това явление на номенклатурокрацията беше и тогава също, както след малко ще споменем. Така, и най-трагичното за всички нас е, че точно тези хора претензират за правото да управлява сънародниците. Тези, които общо трябва само да бъдат управлявани. Така, проблемите на номенклатурокрацията. Продължаваме. Номенклатурата паразитира върху тялото на нацията си и изсмуква жизнените и сокове. Тук съм сложил само няколко потока, те са и повече, но принципно това означава на първо място разходи за издръжкане на самите политически партии, за избори, за депутати, за профсъюзни лидери, омбудсмани и прочее ненужни на държавата позиции или работни места. Така, за да няма така някакви въпроси човек към това ми изказване, ненужно държавата позиция, трябва да спомена, че всичко, което аз говоря от позицията на един ръководител на стопанско предприятие. Казах ви, че съм бил директор и в случая на една болна държава, която е България, тъй като икономиката е определяща за всичко останало, подхода за оздравяване на държавата трябва да бъде от гледна точка на стопанска ръководител. Ако не си уредим стопанството, нищо няма да постигнем. Затова използвам тази терминология, ненужни на държавата работни места. Друга форма на източване на държавата е средства от публични поръчки, знаете, с своите си подставени или свързани фирми, държавни резерви, знаете, публични фондове и други национални и кооперативни общински активи. Третия вид разграбване е харчове обосновани единствено по политически съображения, в ущърб на публичния и държавния интерес. Тук мога само да ви кажа, за България също има примери, за днешна България, тъй като макар и обедняла, тя сега трябва да харчи по директивите на Европейския съюз за бежанците. Пускат ли се там някакви податки, но това е нищо в сравнение с всички харчови, всички ущърби, които ще и се нанесат. Но по-фрапантни или по-едри ще бъдат примерите, които ще ви кажа с едно времешния Съветски съюз, който също беше на номенклатурокрация, само черна картина. Съветския съюз нямаше да стигне икономически до това положение, до тази криза, която стигне, която го събори, ако не правеше точно този тип харчове, обосновани единствено по политически съображения. Такива бяха, знаете, и повечето от вас податките за Ангола, за Етиопия, издръжката на Куба, издръжката на Куба струваше $50 милиона всеки божи ден. Не знам дали знаете. Това е описано, аз съм цитирал, не са мои данни, за войната в Афганистан, да не говорим и така. Тоест това са харчове, които за държавата, Съветския съюз, т.е. за стопанството, беше излишен, безсмислен харч, единствено политически съображения. Ако тези ръководители бяха канализирали тези средства за повдигане на нивото или на равнището на икономическото и финансово на своите хора, тези средства ще бъдат много по-добре усвоени. Само че номенклатурчика не може да го направи това нещо. Чрез създаването на нови, безсмислени за държавата от икономическа и стопанска ръководна гледна точка,
агенции, институти, директорати и прочие, предназначени единствено за трудоустройване на платежета си клакьори на номенклатурата. Директните корупционни взятки няма да ги споменавам. Така, номенклатурата има свойството непрестанно да се разраства и също като метастазите на карцином да обхваща целия организъм, докато загине заедно с нея. Това е така образно казано вредата от номенклатурата. И основната причина за неизбежния провал на номенклатурата и номенклатурацията съответно е непрестанното и неконтролируемо нарастване на непроизводителната част на съответната национална икономика, докато относителният дял на производителната част непрестанно намалява. Това е най-краткият начин, по който би могло да се опише ситуацията от гледна точка на икономиката. Както казах, стопанската дейност е всичко за държавата. Всичко останало е следствие или, както се говореше едно време, настройка. И едното е вярно, настройка е правилен термин, следствие е правилен термин. Основното е икономиката. Имаме ли стабилна здрава и с перспектива за растение икономика, всичко може да направим. Нямаме ли такава, какъвто е случай днес, вървиме на юг, както казват американците. Стига се до систематично опериране в бюджетен дефицит, непрекъснато нарастващ външен дълг и в даден момент финансите на държавата са в нисходяща спирала, водеща до банкрут. А населението започва да се бунтува. Тук съм споменал няколко примери. Знаете, Исландия след финансовата криза, противно на своята и чуждата номенклатура, реши да направи не това, което ви казаха, а да сложи в бандиза бандитите, т.е. банкерите, които бяха докарали страната до това и да секвестира активите им. И след това направиха една революция, при което разредиха парламента, т.е. разбраха откъде идва злината и решиха, че половината парламент, измислям си сега, не си спомням точната бройка, но примерно поне 100 депутати да бъдат политици, както и сега, но други 100 да бъдат избрани от хората, от непрофесионални политици. Тези хора, които се предполага да не станат същите като другите. Това е половинчата мерка от наша гледна точка, но все пак това беше една революция. Гърция е пред прага на това, но те няма да се вдигнат, докато има и податки от големия брат. Украина, САЩ също е в, не знам доколко сте запознати, ако някой пита, може да ви кажа малко повече, но ситуацията в Съединените щати не е много далеч, тъй като знаете, те са най-големия длъжник, те дължат 20 трилиона на външни институции и държави. Вътрешната заложеност е още по-голяма, но да речем, тя си е тяхна вътрешна работа, но те дължат навънка. И те няма да могат да го изтупят, което вече стана ясно на най-заболена. Така че там ситуацията, Испания, знаете, има и други примери. Така, тук съм направил една схема, съвсем примерна. Цифрите не ги гледате, аз съм си ги измислил, просто за да се визуализира ситуацията. Значи, в началната първа година, която и да вземем все едно, нали, примерно в началото на добрите времена на дадената представителна демокрация, или както аз наричам демокрация, в този момент продуктивната част на икономиката е някаква си, каквато е характерна за държавата, а непродуктивната е де-факто отразява чисто необходимите, те не могат да се ликвидират. Има необходими разходи за администрация на държавата, за държавен апарат, за полиция, армия, евентуално образование, ако то е субсидирано от държавата, както беше при нас. Медицинска, свободна медицинска помощ, което това. Всичко това е необходима. Тя е непродуктивна, защото не създава блага, но тя без нея не може. Може да се демонстрира в държавата и такова. Господ това за сега не го прави. Така, когато държавата започне да регулира към номенклатурация, т.е. номенклатурата започва да се опитва и да расте и да си гласува все по-големи взятки, както ще спомена някакви примери,